горещите теми от седмицата в Healthy Morning. Логотерапия и екзистенц-анализ. Красотата извън матрицата. За подкрепата на хора с интелектуални затруднения да се реализират. В здравна информация, вашите въпроси за спестовните и здравни програми и изборът на младите лекари да останат в България. Ползите от интензивното дишане и за концепцията екзимия. Менталното здраве и връзката с природата. Отговор на кардиологични въпроси по достъпен начин в социалните мрежи. Детското здравеопазване в България и приложение, което улавя заболяване чрез снимка от термокамера.